Здравейте, добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Емил Русанов, а вие гледате Будилник Channel UK. Тази вечер наш специален гост за ситуацията в България, Петър Незамов. Господин Незамов, здравейте, добър вечер! Удоволствие за нас отново да сте наш гост. Благодаря ви, че приехте поканата. Как сме? Как се чувствате? И да започнем с най-актуалната тема. Какво става в тази България в момента? Здравейте, господин Русанов, и здравейте на вашите зрители. Аз съм добре, гледам си семейството, с обществената дейност, няколко проекта исторически, юридически и така нататък. Пък за ситуацията в България, всички виждаме каква е, ние сме изключение, нали, в целия свят, че подкрепяме една агресивна война. И според мен проблемът не е точно в българите, ами проблемът е в дезинформацията и начинът, по който те са зомбирани. Хората, добре, българите само да, са да ми прекъсна. В каква степен българските... Сега, вие знаете, че ние сме предаване Будилник Channel UK, ние сме... По-голяма част от нашите зрители са българи в чужбина. По тази линия ние свързваме с вас като човек, който живее в България, може да направи анализ на ситуацията. В каква степен, колко, така, според ваша лична субективна преценка, в каква степен, какъв е процентът на българите, които подкрепят войната на Путин в Украина? За жалост е доста висок, да ни кажа, едно огромното мнозинство от българите подкрепят. Но тук отново ще трябва да си говорим за дезинформацията и незнаенето на много исторически факти. Основният аргумент, който изтъкват нашите сънародници и ние, е това, че Русия не е освободила през 1878 година. Но тук има няколко факти, които се изтърват, защото реално България не е освободена от Путин, Сталин или Ленин, а е освободена от народите, които са проляли кръвта си. И това са народите от бившата Руска империя, които са участвали в тази война, в Руската имперска армия. Това са състава на тази армия е била с главно близо 60-70% доброволци от Украина, тъй като тогава инфраструктурата на Русия не е била добра и за толкова кратко време е можела да набере войска от най-близките земи. Това са главно украинските земи. Тоест, реално голяма част от войската, която ни освободила и е оставила костите си и кръвта си в България, са дедичи на тези, които не са ние в благодарност на освобождението, в криворазбрана благодарност, наричаме бандеровци, нацисти и така нататък. Което е пак също пропаганда, защото ще ви препоръчам даже и да направите разговори с нея на българка. Тя беше в Донецк дълго време, в партията на сепаратистите. От нея знам, че там проблемът не идва от както кремлската пропаганда твърди, че става въпрос за избиване на украинската армия, избила едва ли не цивилното население. Цивилното население казаха, че особено младите хора са избягали почти всички. И това е станало след нахлуването на руските сепаратисти и руските войски реално през 2014 година, когато имаше големи протести и дестабилизация в Украина и се възползва, и реално Путин тогава се възползва от тази ситуация. От тогава в тези две области има големи размерици. Има, може, има много интервюта на донбаски. Всъщност, тук трябва да уточним нещо, което е важно да се каже, че тук не е, конфликтът не е етнически, а е отново цивилизационен конфликт. Украинците, самите украинци, голяма част от тези, които се бият люто в момента с руската армия, с армията на Путин, са рускоговорящи руснаци. Те са самоопределят като руснаци, а не като украинци, и говорят на руски, а не на малоруски език. Украинският е произхожда от малоруски език. Но те се бият, защото не желаят да бъдат в съветската сфера на влияние, не желаят да живеят в диктатура, която прибива
всички протестиращи срещу, срещу нещо, което очевидно за целия свят е престъпление. И също така, другата манипулация, която е пак идва от незнание на историята, според мен, е, че едва ли не Украина била както Македония за България. Това не е така. Това не е така, защото ма знаем, че ние българки и македонците сме самоопределили като, като един етнос, сме участвали в общи революционни организации, вътрешната Македоно-Одренска организация, извършвали сме съгласувано въстание в Одренско и в Македония. И нам, в случая в, при украинците, те реално са от тези украиноговорящите украинци, защото има и рускоговорящи украинци в Одеса, в Крим, в Донбас, в Харков дори включително, където се водят злути боеве и рускоговорящите се бият срещу Русия в момента. Украиноговорящите са реално потомци на казаците. Казаците са тези, които са бягали едно време преди, по време на царска Русия, по време на Иван Грозен, по времето на Иван Грозни, от крепостничеството и са населявали тези слабо населени степи в Украина. Знаете ли, една от причините, заради която ви поканих тази вечер, е преди няколко дни на вашата стена във Фейсбук прочетох следното нещо. Така, войната на САЩ в Афганистан през 2001 беше престъпление. Войната на Путин в Чечня през 2001 беше престъпление. Войната на САЩ в Ирак беше престъпление. И вие тук сте изброили всички войни до сега, от 2001 до сега, и на Путин, и на САЩ, и ги определяте като престъпление. Защо се наложи, защо беше необходимо толкова много да обяснявате на хората, че вие сте човек, както всеки един нормален човек, който е против войната като цяло, като събитие. Нали, защото аз също... Аз съм пацифист. Да. Защото знаете какво предизвиква войната. Войната предизвиква разбиване на съдби, убиване на деца, разбиване на бъдеще, на инфраструктура, унищожават се украинските градове, които са градени с години. Ще създаде и икономически проблем в Европа сега в момента. Разбира се, че съм против всички войни. Когато беше войната в Сирия, всички много добре си спомнят, даже организирах доброволчески отряди, които пазиха границата срещу тогава идващите икономически мигранти, които идваха с фалшиви етикет, всички сирийски бежанци и извършваха изнасилвания. Либералните съдилища в Западна Европа им даха едни смешни присъди, защото още не са били адаптирали, едва ли не може да правят каквото си иска, докато се адаптират. Но тук в момента аз съм изцяло подкрепа на приемането на всички украински бежанци, защото това са истински бежанци. И аз тогава го обяснях, но казионните медии в България игнорираха това, което аз казвах, че съм защитавам бежанците, но съм против икономическите мигранти, които идват само мъже. Аз искам да направим един паралел с сирийските бежанци от войната. Аз тогава наистина почти не видях майки с деца, бягащи от война. Видях и само мами... ако, да ви кажа, защото аз точно този проблем го изследвах в дълбочина. Да. Та всъщност сирийски бежанци имаше. Но да, те не са неизчерпаемо море. Те тръгнаха 2013 година, 2014 година минаваха през, не през зелена граница, а минаваха през пунктовите и бяха настаняни в бежански центрови, в последствие интегрирани дори в западноевропейските общества. В последствие това нещо, тази бежанска криза се използва да бъдат вкарани милиони икономически мигранти от цяла Африка, от Сенегал, Еритрея, от Пакистан, от Индия, от държава, Афганистан, от държави, където въобще нямаше войни. Да не говорим и за войни на ислямска държава, които направиха доста покушения, терористични актове в Европа и Великобритания. Точно така, Мохамед Далео е един от тези атентатори, който всъщност беше в България и даже беше показан по националната телевизия като пример за клет бежанец, който последствие замина за Ансбах, Германия и се самозреви, уби, мисля, че 5 или 6 човека. И доста също рани.
Тоест, аз никога не съм бил против сирийските бежанци. Аз имам приятели сирийци, ливанци, но това са хора, които уважават нашето общество, а не измета тяхната измет, защото всяко общество си има измет. И така, реално това беше прекарано. Да. Така, освен това, че аз имам наблюдение, че нашите сънародници, независимо къде живеете, дали в България, дали в чужбина, доста голяма част от тях са на страната на Путин и одобряват тази война, оправдават тази война. В същото време имам информация от България, че нали, наред с хората, които посрещат украинските бежанци, има много хора, които са против влизането на украински бежанци в България и харченето на държавни средства за подкрепата им. Как ще коментирате това нещо? Ами, не знам, аз това е може би някакъв народопсихология от лошите качества на нашия народ, завистливостта. Всъщност българския народ е познат като гостоприемен, но не знам защо сегашното поколение се държи по този начин. Как пак подчертавам, че и 2016 година, когато включително с организирането на отряди и задържането на мигранти на границата, аз пази границата, но никога не съм бил против приютяването на сирийски бежанци, които бяха войната с децата и с жените си. А не таки да ми идват само млади мъже, които си платили на трафиканти да ги прекарат през зелена граница и които после знаем какво правиха в Европа. Имаше в най-големите градове, и то цивилизовани градове, градове на европейската култура, non-go зони. Non-go зони, където не можеш да се излиза след определен час. Но украинските бежанци не трябва в никакъв случай да се прави паралел между онези икономически мигранти, отговарящи на определението за икономически мигрант, и тези, които в момента идват, които са украински бежанци. И тук трябва да отбележим нещо, което е много важно. В момента идват само жени, деца, възрастни хора, болни, ранени, негодни. Мъжете не ги допускат да идват да излизат, защото всичките са зачлени в украинската армия да защитават родината си. И както това аз многократно съм го казал още тогава, 2016 година, когато бях задържан за тези отряди, е това, че ето това представлява едни истински бежанци. Младите мъже остават да се бият, а жените и децата бягат в чужбина, за да се приютят. Това са истински бежанци и България е приютила арменските бежанци. И до ден днешен никога не е имала проблеми с арменската общност, която е изцяло интегрирана в нашето общество. И никога не сме имали етнически или какъвто и да е вид проблем с тази общност. И смятам, че украинския народ, всъщност, който носи също и руска кръв, и полска кръв също трябва да се отбележи, защото те на голяма част са били под влиянието на Реч Посполита през 17 век. Чак в края на 18 век, след изчезването на Полша от картата, Украина влиза в границите на днешна Русия и тогава започва русифициране в най-големите градове интелигенцията, но в провинцията навсякъде винаги се е говорил малоруски език, който е днешния украински език. Тъй, че украински или украинците са наш братски народ, славянски народ, доста близки по култура, дори може да се разбираме и без преводач. Според мен е наше морално задължение да направим всичко възможно, още повече, че тези пари, които отиват за тези бежанци, не са пари, които идват от държавния бюджет, реално от нашите данъци, а от Европейския съюз целево, т.е. само по предназначение. Аз това се опитах да обясня на хората, които гледат чисто финансово ситуацията, и аз просто казвам следното нещо. Така, стотици, дори хиляди хотели и къщи за гости, които бяха пред фалит, в момента ще поемат глътка въздух чрез финансиране. Не само ще поемат глътка въздух, това е част от сезона, когато никога по това нашето Черноморие, защото аз съм от Бургас, в момента по това време няма туристи, всичко е празно. И в момента те ги припълват и допълнително и летния сезон ще е пълно, така че туризма, тук трябва да отбележим, че туризма осигурява близо 60% от доходите от ДДС и от данъци в България.
и увеличаването на тези приходи от туризъм, реално получаване на пари от Европа, които влизат в туристическия бранш, те минават през фиск и реално влизат в държавния бюджет под някаква форма. Това е някакъв вид стокообмен, но ако беше наистина за наша сметка, за държавния бюджет, тогава може би наистина бяхме да бъдем ощетени, но тъй като е изцяло за сметка на Европейския съюз и тези пари, ако не бъдат дадени на нас, ще бъдат дадени на Полша, ще бъдат дадени на Словакия, ще бъдат дадени на Унгария, на Чехия, все държави. И тук искам да кажа нещо. Аз съм привърженик на Виктор Орбан. По принцип, неговата политика ми харесва. Не мога да кажа, че съм привърженик или имам кук към личността, към някой, който и да определя. Но смятам, че неговата политика е правилна. Той по време, винаги когато е в мирно време, през цяло винаги е отстоявал суверенитета на Унгария, отстоявал е против джендърски законодателства, конвенции, против прием на икономически мигранти, които после изнасилват и правят атентати. Противопоставял се на Европейския съюз и беше дори доста близък и с Русия. Многократно и да ходи на посещение в Москва, даже когато бяха най-тези обтегнати отношенията покрай санкциите в Европейския съюз. Но сега, когато Путин, защото няма да кажа, че Русия е нападнала, Путин, защото Русия е против войната, да. Когато Путин нападна Украина, той излезе и каза, че ние може да сме се карали помежду си, докато е било мирно времето, за определени казуси, но в момента е времето да бъдем сплотени, защото да не бъдем изядени парче по парче. Според мен много хора казват, че опасността след като Путин превземе Украина е да превземе и Румъния или България, част от НАТО. Според мен би неговата следваща цел е Грузия. Грузия, с която и още 2008 година имаха война, и която е трън в очите и на Путин, и както е също и част от бившия Съветски съюз. А от действията на Путин последната година личи, че той наистина се опитва териториално и политически да възстанови Съветския съюз като влияние и да възстанови студената война. Реално в момента. Нека се върнем в България и българите. Така. Сега, от една страна, аз наистина не мога да си обясня подкрепата на някои хора, на някои наши сънародници, независимо дали живеят в България и чужбина, към тази война. А от друга страна, най-много ме шокира подкрепата на мои сънародници, които живеят в България и които се радват на действията на Путин, въпреки че плащат от джоба си, защото тази война, чисто икономически и финансово, води до оскъпяване на абсолютно всички стоки в България. Как може да се радваш ти на някой, който ти причинява чисто финансови загуби? Айде да погледнем егоистично, нали, защото нали, ние българите типично по този начин мислим. Нали. И как може така, как се получава това? Аз не мога да го разбера. Подкрепяш войната, която ти дига цените, всъщност. Това ние българите страдаме от, може би, над век от руски стокхолмски синдром. Ние сме влюбени в нашите поробители, защото след 3 март, когато те наистина се освобождава и нас не освобождава не Руската империя, а един благороден цар, който е наречен освободител, само че не е наречен освободител от нас, а е наречен от самите руснаци освободител, защото е прекратил вековното крепостничество и оковите на крепостничеството над руските селени и разрешил населените се откупят от господарите си и е наречен освободител. След това той освобождава и България, но след 3 марта, още с стъпването на власт от слагането на короната на главата на Александър III, България започва да си има проблеми по всички направления с Русия. При сръбско-българската война те са първо са против Съединението в 885 година, после докато българската армия е на южната граница, очакваща атака от Османската империя, те насъскват крал Милан да ни нападне. Очаквайки лесно да ни победят сърбите, изтегляйки си всичките генерали на новосформираната българска и новоосвободената българска държава, която има новородена войска, и реално тази война е наречена в войната на генералите срещу капитаните, когато капитаните побеждават генералите.
След това са против независимостта. По време на Илинденско-Преображенското въстание те не вземат позиция в европейската в Европа за защита на българския етнос под османска власт. После, през Междусъюзническата война, насъскват Румъния да ни нападне в гръб, когато се бием с Сърбия и Гърция, защото има много голяма опасност да ги победим. И даже когато румънците навлизат вече в София, не срещайки абсолютно никаква съпротива, ние сме обградили гръцката армия в Беласица и в Пирин, в чийто обрат е бил и гръцкия крал Константин, мисля, че се казва. И е бил въпрос на дни да капитулират. Но Русия насъсква Румъния. И чак тогава България за пръв път заема позиция против Русия, като влизам в Първата световна война 2 години след това на страната на Централните сили. И пак след като е опитала всички варианти да влезе на страната на руския лагер, при положение, че те са отказали всички наши искания, за законни искания за Македония, и даже един истински български сатрап Уинстън Чърчил е заел тогава българската позиция, а руснаците, подкрепяйки сърбите, казват, че въпреки победа в войната, България не може да получи Македония и Тракия, и става безмислено участието на България на страната на Антантата. Заради Русия отново. Последствия да не говорим за атентатите, които организира в църквата Света Неделя, септемврийското въстание, което те пак организирано от Москва, 45-те години на комунизъм, който върна България с векове назад в развитието си. 10-те години сталинизъм, който изби цялата интелигенция. Това са само малка, бегла част от фактите, които трябва да се знаят. Но тук не за това нещо не стои руския народ. Руският народ е най-големият потърпеш. Руският народ е най-големият потърпеш от тези, които мачкат не само на нас зад името Русия, ами и техните управници, които най-много мачкат тях. Защото руското крепостничество върху селените е било нищожно сравнение с много други робства. Примерно завладяването на Франция от Прусия, от Франция през време на Наполеон. Да, аз точно това исках през цялото време, когато тук аз всеки ден правя лайфове в една моя страница, и всеки ден се опитвам да обясня това, че най-големите потърпевши от диктатурата на Путин и на всички до тогава управлявали диктатори, защото тя Русия се управлява изцяло завинаги само от диктатори, най-големите потърпевши са самите руснаци, самия руски народ. Ето вчера видяхме от Първи канал една толкова смела руска жена, журналистка, редактор, която излезе в знак на протест в национален ефир по националната телевизия. Това се изисква изключителна смелост, защото тъй като в момента само споменаването на дума война може да доведе до 15 години затвор. Тази смела рускиня излезе и каза: не дейте слушай, ние тук лъжим ви, карат ни да ви лъжим, нали? Така че това е доказателството, че руския народ е интелигентен. Той е дал на човечеството много изобретения, разбира се, но той винаги е бил мачкан под един такъв тираничен и бутуш. Те са най-големите потърпевши, така че ние, ако искаме да защитим нашите освободители, трябва да бъдем против Путин, защото руснаците не искат Путин. Ако вярват в тази пропаганда, ако някой вярва в тази пропаганда, че руснаците желаят Путин, това е може би само най-възрастните хора, които са с твърди комунистически разбирания, вярват в Великия Съветски съюз, но младите са против Путин. По-голямата част в Русия. Но там ги е страх да говорят, там не е като тук. Тук да там да кажеш нещо против това, е все едно да си подпишеш присъдата. Не забравяйте обаче, че Русия, не Русия, а управлението на Русия, те са майстори в култа към личността. Това още от Сталин на времето. Така че аз съм сигурен, че има хора, които подкрепят Путин чисто заради цялата пропагандна машина, която работи денонощно и ги облъчва с фалшива информация. Има хора наистина... Те го представят него като силен, като смел, като всякакъв, като какво ли не. А всъщност, ако направим съпоставка между качествата на Путин и качествата на Зеленски, който е президента на Украина,
Аз според мен, аз Зеленски преди това не съм се интересувал от неговата личност, но изключително много се издигна в Чичен. Значи това е изключителна смелост да останеш след като си мишена номер едно в Киев, да вдигаш бойния дух. Той можеше да избяга с семейството си, можеше да отиде в правителството в имиграция, където щеш да бъде защитен. Той и семейството ми щеш да си харчи парите по френските ривиери. За но мен е той остава Зеленски. Да си... Да, за мен също Зеленски до този момент не изглеждаше сериозен, докато не започна войната и аз видях един човек, който е застанал там много мъжки, защото за мен беше един артист и никой не съм го поглеждал като един сериозен политик. А най-смешното от всичко, да. А най-смешното от всичко е, че казват, че той бил фашист и нацист, а той е обикновен комедиен актьор. Неговата история е, то участва в един сериал, който се казва «Слуга на народа», като в ролята на президента на Украина. След това той се кандидатира за президент на Украина. Никой не вярва, че той ще победи Порошенко, но той го побеждава. И този човек, според тях, е нацист. Според мен, може би, наистина е имало определен период в Украина, по време на дестабилизацията, имало крайно десни елементи. Но това за 8 години се изгладило. Държавата е взела върх до някаква, в някаква степен в Украина. След тази война вече отново имаме едни разбунени земи, където върлуват всякакви разбойници. Така, как ще коментирате, значи, жертвоготовността на украинския народ да защитава земята, родината си, дома си, децата си? Защото ние наистина, аз лично съм изненадан от това мъжество, което прояви украинския народ и самите украински жени вече виждаме. В едната ръка държи бебето, в другата калашник. Видяхме братята Кличко, видяхме шампиона, който победи тук скоро, Антони Джошуа Усик, който и той се върна. 250 хиляди украинци се върнаха обратно. Да събият. Да събият и да защитават родината си. Еми, това е единствено достойно за уважение. Това е единствено изключително голямо, много, много висше морална изява. Висша морална изява. Това е доказа, че украинският народ е един силен народ и заслужава свободата си. Защото след като видяхме поведението на едните окупаторите и на тези, които се защитават, със сигурност вече моралният победител отдавна е украинския народ. Правейки наистина съпоставка на сегашната война в Украина и другите войни, които бяха водени, преди това всички войни са престъпления, но такава пълномащабна конвенционална война в такива размери, с такива жертви, с такова обстрелване на цивилно население не е имало до сега и нито сирийския конфликт, нито дори афганистанския, който те, американците за един месец ги превзеха без да пускат дори по скупътна армия. Но с толкова много жертви конфликт за толкова кратко време и то от двете страни, и от една страна главно цивилни, обстрелване на градове и сравняване с земята, и то вековни градове, с изключително значение за европейската култура. Това не е било до сега. И това е изключителен вандализъм, изключително куштунство. И наистина аз преди го харесвах Путин, мислех, че е мъдър човек. Аз също го харесвах. Имах период такъв, в който го харесвам. Но той показва истинското си лице в момента, че е бандит. Бандит. И доказа всички неща, които си говорят за него, че са истина, защото много хора, и аз лично също не съм вярвал за много неща, които са говорили за Путин, но след това, което той прави и ще продължи да прави, според мен войната няма да продължи, няма да се приключи, защото такива велики сили като Съединени щати или Русия, когато водят война, я водят или докато те изнемощеят, или докато превземат другата държава. Примерите на Виетнам, на Афганистан, имаме ги, те не се отказват и не биха признали поражението толкова лесно. Така че тази война обеща още много жертви, още много разрушения, още много катаклизми и това е всичкото е въз основа на егото на един самозабравил се диктатор, който вече мисля, че колко вече? 20 години, над 20 години управлява една от най-големите държави в света. Втората военна сила, някой казват и първата военна сила в света. Но той изгуби изключително много. Изключително много. Той имаше поддръжници даже и в либералната общност, даже в демократите, в Европа и в Съединените щати.
изгради образ на силна на Русия, на силна държава. Сега обаче, първо той показа, че неговата армия много скърца, не може за 20 дена да са минали 1 км и да имат точно един превзет град, Херсон. Всички други градове те не ги контролират, нито дори даже и Чернигов, откъдето влязаха преди 20 дни, 20 няколко дни. Така, и, той вече се изгубиха изключително много, според мен. В момента е въпрос на време да Русия да изнемощи икономически изцяло. Според мен Китай никога не биха влезли в съюз с Русия срещу Съединените щати, защото Съединените щати само това чакат да сложат ембарго на китайските стоки, защото те и без това имат вече много дъмпингови програми в Съединените щати заради конкуренцията на китайските стоки. И при едно такова действие те биха могли да направят това ембарго. Нали, китайците могат да отговорят с затварянето на заводите, но това може лесно да се компенсира при работеща индустрия. Така че това няма да попречи да бъде извършено това нещо. И реално американците ще се спечелят, ако китайците вземат страната на Русия. Така, китайците са толкова прости. Те китайците са изключително мъдри. Китайците са, може би, най-мъдрите от всички. Те винаги играят двойна игра. Те винаги гледат техния си интерес и техният бизнес е доста малко по-различен, доста по-агресивна бизнес стратегия имат. Не се увличат в партньорства и в неща, които ги увличат от крайната цел, печалбата. Така че Китай не вярвам да вземе руската страна. Русия ще бъде изцяло изолирана, руският народ ще обедне още повече. И единствено шанса да бъде свален на Путин е чрез руската армия, някой от неговите руски генерали да бъде го предаде и да бъде свален, защото той е в такива железни клещи е фанал руския народ, че той прибива даже и инвалидите на протестите. Има специална камионетка за инвалиди, за арестуване на инвалиди, а някои са инвалиди от предишни протести. Това е покъртително, така че аз съм избрам цивилизационния избор и свободата, а не тиранията. Така, тук имаме въпроси от наши зрители. А дали българите ще се върнат, ако стане война? Ами аз да ви кажа, по-добре е да не го разбираме това наистина, дали ще се върнат или няма да се върнат. И аз казвам, че е най-добре да не го разбираме, обаче... И аз имам така едни големи съмнения, че едва ли ще проявим такъв героизъм и Аз със сигурност ще остана. Аз със сигурност ще остана, обаче. Днес, тук не става въпрос, нали, че украинците са върнали от чужбина да се бият в Украина. Дали българите от чужбина ще се върнат да се бият за България? Е, това е много един интересен въпрос. Дано не са българите, да го разбираме. На българите, на голяма част от българите мечтата им е Путин да завладее България. Аз това го установих в коментарите. В коментарите. И те казват, че той трябваше да освободи България. От какво? Абсурдно. От кой ще не освободи? От нас самите. Реално от нас самите трябва да не освобождава. Интересно. Не можем ли сами да се самоосвободим? Така, от колко години България е членка на НАТО? Аз не мога да се сета в момента. Не съм сигурен. 2005-та ми ще влягаме. 2005-та година. Така, от 2005-та да Или 4-та, или 5-та. Не да, отдавна. В смисъл, не от 2 години. Или... Значи от доста години. Също сме и членове на Европейски съюз, но ние се държим все едно като едни страна членка на СССР, една от републиките на СССР. Някаква така носталгия ли имаме към този строй, там имаше диктатура, репресии, никой не иска да се сети как нямахме право да излезем навънка в чужбина, нямахме право да критикуваме властта, имаше такива едни сериозни репресии. Така че аз се очудвам, нали? Така. Ами... Според мен това е породено от носталгията към социализма на някои и в тълпеното изкривена представа, че тогава сме живели много добре и така нататък. Другото нещо е, че ако се върнем назад в края на 60-те години, този проблем е бил и в Западна Европа. Западноевропейското младеж излиза на протести с ликовите на Ленин, на Хошимин. Това е проблема, според мен, на презадоволеността.
на презадоволеността и на хора, които не са виждали друго. Защото аз си спомням как беше по време на виденовата зима и когато майка ми работеше за 4 кг сирене. Сега ние сме разглезени и просто не знаем каква е разликата. Между това, а тези руснаците в селата в момента живеят по този начин. По този начин, както ние живяхме тогава. С... Добре, на ръба да на бедността. Политическата ситуация в България. Днеска по новините чухме, че така подкрепата... Само за... секунда да пусна да зарежда, за... да, че ще падне батерията. Добре. Извинявам се много. Няма проблем. Така. Подкрепата към правителството пада в момента. Правителството е изключително ниска според мен подкрепата и тя пак е породена от това, което преди малко си говорихме. От това, че България едва ли не е взема страната на цивилизования свят. Аз винаги съм политикувал правителството. Но в случая, според мен, това е правилната позиция, но отново трябва да кажа, ние съм за независимост на България от този конфликт. Военно изцяло не трябва да участваме нито в снабдяването, защото това наистина би било една провокация и ние сме прекалено малки, за да си позволяваме да хапим тези, които могат да ни изядат. Но със сигурност трябва да помогнем в хуманитарната криза и то изцяло. И със сигурност морално трябва да осъдим действията на сатрапа Путин и да подкрепим реално руския и украинския народ в справедливата им борба срещу техния тиранин. Точно така. Така, подкрепата, да се върнем, на подкрепата на правителството пада. Кирил Петков е обвиняван, че заради него цените са високи, има супер хиперинфлация и така нататък, и така нататък. Разбира ли наистина българския народ, откъде дойдоха повишаването на цените от COVID-кризата, от инфлацията и така нататък, защото аз се опитвам да обясня, че и в целия свят се случват такива процеси, включително и в Великобритания, Щатите, цяла Европа и така нататък. Така че... Според мен тази инфлация, тя е до определена степен изкуствена сега в момента във време за енергийните източници специално и то сега след ембаргота, които ще бъдат наложени и санкциите, наистина е икономически обосновано вдигането. Но голяма част от продуктите, които има инфлация и в Западна Европа, но инфлацията не е в такива размери, каквито е България. Тук има наистина една голяма спекула. Или Кирил Петков участва в това да покровителства картелите и спекулата, или е изключително некадърен и не може да я спре. Но със сигурност специално при олиото има спекула, защото слънчогледовото зърно нито е изчезнало от пазара. България е един от най-големите производители на слънчогледово зърно в целия свят и то. Малка България е един от най-големите производители. Хамбарите са пълни. Слънчогледовото семе е купено сигурно на старите цени на по-евтиното. И имаме инфлация 600-700%. Това е изключително изцяло спекула. Това е спекула и не работи комисията за защита на конкуренцията. И комисията за защита на потребителите. Тези две комисии, които ако работят правилно, не би трябвало да стига до такава степекла. Така, тук имаме коментари. Бойко каза, че за един ден ще оправи всичко, ако дойде на власт. Тук някой явно се шегува от коментиращите. Така, вижте, аз мога да сравна Путин и... Значи, той Бойко много обещава, винаги е обещавал. Винаги е обещавал много. Това, което той обещава... Той сега в момента е във възторг от това, което се случва от некадърността на Кирил Петков, защото чака с момента, потривайки ръце, да вземе властта пак. Но това не е решение. Има ли такава вероятност? Все пак един ден Борисов отново да ни управлява? Според мен има много голяма такава вероятност, което е много, много, много лошо, защото ние явно наистина не се научаваме от уроците, защото ние имаме наистина стокхолмски синдром. Комунистите 45 години са навърнали 100 години назад и няколко века. Ние имаме изключително голяма носталгия към това. Сега Бойко, свалихме го, измразихме го сатрапа, изгонихме го диктатора. Минава една година вече има изключително големи сантименти към него. Да, всяко писание... Да, има големи сантименти. Но българина не може да разбере, че когато имаме нещо, което е доказано лошо,
И следващото нещо, което е на власт, е пак доказано лошо. Не трябва да се връщаме към първото лошо, а трябва да изберем трето, което още не е лошо. Да. Но българин на това нещо не го знае. И избира... Избира да си живее така, както си е бил живял. Избира да си залага на сигурното, нали, лошо, познатото лошо. На познатото лошо избира българина. Това е. Да, да. Ами, господин Замов, аз ви благодаря за това участие в този разговор. Приятно ми беше и се надявам и за в бъдеще така да по актуални теми да ви включваме, защото ние живеем в чужбина. Сега аз съм българин, който живее в чужбина. Колкото и да наблюдавам процесите в България, аз все пак и ние, които живеем в чужбина, не сме сред хората там. Вие всеки ден сте сред хората. Ето сега мои приятели от Штатите се прибират от Англия в България и също бяха шокирани от тоталната подкрепа към Путин, въпреки че това ги засяга чисто финансово, чисто това им бърка в джоба. Нали? Така че ще се чуваме от време на време по актуални теми. Тук има даже коментар Копейкин ще оправи България. Аз съм... на ма плаши това явление. Костадин Костадинов много ма плаши в българската политика. Лошо, да. Да. Лошо, не знам. Ние ако в момента бяхме извън НАТО, да. Ако в момента бяхме извън НАТО, със сигурност бяхме изключително застрашени следващата държава след Украина да смени. Те агитираха дълги години преди това, даже искаха референдуми, събираха подписи за референдуми за излизане от НАТО. Тук е въпросът, за да зададем въпроса по чие давление те го правиха това нещо и може би някой е знаел, че така ще се случат нещата и не е искал България да бъде под протекцията на НАТО по време в момента, в тази ситуация. Това е въпрос към неговите избиратели и да замислят не е ли това един вид национално предателство. Аз мисля, че това е първият и последният път, в който Възраждане ще участват в управлението, не в управлението, но ще бъдат представени в парламента. Ето, COVID свърши. Те благодарение на COVID хората разбраха, че съществуват. Да, да. Между другото, COVID кризата, как се развива в България, виждаме там, че тя вече не е на първо място като проблем. С затоплянето на времето, както и предните години на пандемията, вируса намаля своята активност, но може би ще има други вълни през септември и октомври, когато пак застуде. И тъй като ние българите не сме едни от малкото нации, които не сме вакцинирани, вероятно да има български щам. Нов български щам. Виждаме, че в Китай вече отново там се разпали, огнища се разпалиха на коронавирус. Така че българите трябва да са готови да от криза в криза да оцеляваме, където и да се намираме, нали? Най-тежко и да сме сплотени. Моля? Да сме сплотени. Трябва да сме сплотени, а ние не сме сплотени. Ние сме изключително разделени. И според мен вината за това нещо е, че сред нас има много такива, които изключително умишлено ни противопоставят един други. Изключително умишлено. Аз съм виждал в постове, когато някой пише и казва мнение и веднага почват да му пишат 5-6 трола, ти не е това, пращат му фалшиви клипчета. Това е разделение на нацията. Това го прави, според мен, чуждата външна, руската външна политика спрямо България. И това е, ние в момента се поддаваме. Има много хора, които бленуват да едва ли не ще се бият на страната на Путин срещу България. Ужас. Това е ужасно. Така. Добре, аз ви благодаря за това участие и аз благодаря. Да се надявам да се видим скоро отново и да се надявам следващия път, когато ви поканим по някакъв по-добър повод, примерно края на войната, възхода на българската икономика и такива неща искам да си говорим, нали? Защото от криза в криза, от криза в криза, тая България просто не виждам... Ето имахме тук надежди с ново правителство, края на COVID, кризата да дойде по-бързо, сега пък война и така нататък. Надяваме се следващия разговор да бъде нали, в някакъв... Нашето поколение е много изнежено. Тези неща са били нормални за предишните поколения, но тъй като нашето поколение си мислеше, че мира винаги ще продължава безкрайно и няма да има такива кризисни ситуации като пандемията, ето, виждате, че съдбата побърза да ни опровергае, защото нашите майки, дядовци, при тях тези неща са били, те са били тренирани за такива ситуации.
Ами да, между другото да се върнем, видяхте сега, тук се обърна внимание на бомбоубежища, противогази. И аз се сетих едно време, нали, аз не съм имал военно обучение в училище, но помна по-големите от мене там, които бяха с няколко години по-големи, как хореха на военно обучение, всички знаеха да разглобяват калашник, хореха там, стреляха, бяха обучени, и ние мисля, че имахме военно обучение, някакви часове имахме там. Нали, това е отпадна вече. Но една подготовка никога не е от винаги е в полза, нали? Така, когато че... когато дълго време има мир, хората обичат да се занимават с по-приятни неща от войната. И затова винаги забърват такива подготовки, войни, които им идват малко милитаристични и крайни. Но виждате, че в една такава ситуация, която не е нещо, което няма да се случи или не може да се случи, това е крайна необходимост. Така. Благодаря ви. Дами и господа, това беше Петър Незамов. Всичко добро и приятна вечер пожелавам и до нови срещи. Благодаря ви. Приятели, това беше Петър Незамов. Един много интересен разговор проведохме с мнението на българин, който живее в България. Знаете, че ние живеем в чужбина. Това предаване се излъчва от Великобритания. Повечето от нашите зрители са българи, живеещи в чужбина. Утре вечер, обявявам на нашия гост, утре вечер ще бъде Мишо Шамара от Штатите, ще го включим. Пожелавам ви приятна вечер и всичко добро и се надяваме в крайна сметка тази война наистина да приключи скоро и да заживеем мирно и свободно навсякъде по целия свят. Всичко добро и приятна вечер!